тук и сте на време. Целта на днешният урок е, може да си я запишете, да реконструирате. Това означава да пресъздадете от името на владетелите Самуил, Асен, Петър и Калоян най-важните особености за тях, тяхната политика, тяхният живот. Това е целта на урока. Бети, какво ще правим в изходния билет? Ще реконструираме и това означава да пресъздадеме от позицията на царете, Самуил, Асен и Петър и Калоян основни моменти в управлението. Чудесно, благодаря ти много. А относно финалното оценяване, колко от вас са сигурни, че когато им се падне за Калоян, Асен, Петър, Самуил, Балдуин, Василий, Инокенти и така нататък, ще могат да напишат за тях? Целта е важна, защото така ще разберем какво сме научили и какво не сме научили. И така ни е по-лесно да научим урока. С тази цел са и картончетата. Когато да разбереш нещо, дигаш примерно жълтото картонче, госпята спира и обяснява. Когато дигнеш червено, че нищо не си разбрал от урока. А като дигнеш зелено че всичко си разбрал, че ти е ясно. Те изключително отговорно предприемат абсолютно всякакви действия относно изпълнението на целите. Тоест за тях няма абсолютно никакви изненади какво ги очаква. Те много добре знаят през какво минават и какво им предстои и каква е голямата им цел. Ние сме близо до целта си, защото ето както виждаме, тук почти всички имат 100%. И с всяко правене на следващ изходен билет сме си покачвали процентите. Остават ви точно 5 минути. В началото всички искахме да правим нещо по-отделно и се карахме, а сега вече всички го правим заедно, споделяме идеите и без някой да се кара с друг или да спори. Като аз смятам, че работата в екип е изключително важна, не само в момента, в който работим заедно, но и занапред в живота, тъй като те ще бъдат изправени пред много предизвикателства, на които ще им се налагат да успяват да комуникират с хора, които самите те не винаги харесват или им е трудно да общуват. Работа в екип, научаваме се на толерантност, да показваме какво можем. Да се изслушваме един друг. Не беше ли там, дето казваше на Балдуин, че ако се изправи срещу българската държава, ще падне? Да, точно така. Също така толерантността по отношение не само на религия или етнос, но и толерантността по отношение на това да чуеш от срещната страна, да изслушаш аргументите и дори да не бъдеш съгласен, въпреки всичко ти да зачетеш чуждото мнение. Смятам, че също е важно и това ще им бъде необходимо през целия живот. Къде? От тебе сме. Много ви благодаря. Времето изтече. Аз, цар Асен, съм от Старо Болярско потегло и с моя брат Петър освобождаваме България от византийската власт. Вдигаме въстание в Търново. И след това ние построяваме църква, която е кръстена на Свети Димитър. Чудесно, благодаря. Аз Исак II ангел, император на византийците, сключвам мир с Асен и Петър и залавям Калоян като наш защитник, за да въстанието да е по-сигурно. Мира да е по-сигурен. Решихме, че ще направим пиеса, за да сме по-различни
И в последствие мислехме да играем само тук в училище, но се оказа, че ще е и там на други места. И целта е да покажем, че всички могат да постигнат целта си, независимо от къде са и как изглеждат, могат да постигнат всичко. И също да покажем, че и другите хора могат да бъдат като нас. Искаме да покажем, че ученето може да бъде забавно. И да не е само зубране на уроци и така нататък. Също така искаме да покажем и, че ученето може да е по-лесно с повече игри и занимания. В тази тетрадка аз събирам информация за Самуил, когато разбрах, че ще правим пиеса и че ще играя тази роля. Аз почнах да събирам от уроците най-важното за него, какво е претърпял, какво е направил. Ослепяват моите войници. 15 хилядните ми войска са ослепени, на всеки 100 човека са оставени с едно око. И аз като виждам това, аз умирам. Чудесно, много ви благодаря. Хайде да аплодираме първа група. На 25 годишна възраст искам да ги видя вече завършили университет, едни млади специалисти, хора, които се занимават с неща, които обичат и им харесват, а защо не и като едни бъдещи учители по история. Не знам дали имаме нещо общо, но аз се старая да науча за него колкото мога повече и на пиесата да се представим подобаващо.